Успехи едно творчески и после, нали? Други. Здравейте! Поздравления, първо! Поздравления специални, много творчески успехи и винаги такова вдъхновение. Божа и да го дадеш на нас. Благодаря, разбира се. И на господина ги специални поздрави. Да, мерси много. Прекрасна моя. Поздравления, Мусто. Ми е приятно да се видим пак. Благодаря много. Мерси. Ето тук е нашето ангелче, нашето божествено талантче, дарование. Благодаря ви от моята градина. Много специално, много благодаря. Много щастлива да се чувстваш. Благодаря ви. Здравейте. Боже, класна, как е? Екстра. Вижте как е. Сега се познаваме. Да, това си няма сега с ние. И завиждаме по 100 пъти. Нашите държават си още много професионално. Успех, много, много успех. Благодаря много. Тоест, как е пул? Добре, добре. Пул? Пул, ето е пул. Да, така. Е, виска ли стоиш? Само ме връщате. Викам пол, кога се трябва. Това е върна нещо. Тък му изключих, много си хубава. Благодаря много. Брав. Напълно заслужено. Красавица. Надявам се. Хайде да влизаме, да почваме. Че хората чакат. Абушка. Добре дошли, госпожа. Заповядай. Значи това е от името на целия колектив, на средно училище. Ще даваме подаръците, Елена, вече ще даваме подаръците. Защото виждам. Е, не, то някой предварително. Добре, така ли е? Заповядай. Добре. Да, успех. Това ще го кажа. Ти си нашата гордост и такива деца като тебе ни дават мотив за работа и всяка сутрин да си казваме има за какво да работим. Така, определено. Нали? Имате какво да. Искам да ви кажа на всички вас, дами и господа, благодаря, че сте тук.
виждам, че във вас е запален голям интерес за това прекрасно дете за мене, а въобще, когато се оказва голям творец. Аз не съм в сценария, но ми направи силно впечатление, че тази зала събира 40 човека. Ние добавихме още, Мария, 20? Толкова. Да. 25. Браво, че тези столове са запълнени. Това значи, че чувството всеки нас, човешкото чувство от всички нас е запазено. Защото всички ние сме тук, за да уважиме Авушка Тачева. Благодаря, че сте тук. И сега започвам по сценария. Както казах, аз съм извън сценария. Давам думата на госпожа Мария Чергаджина. Най-хубавото нещо е, когато слагаш главата си на възглавницата вечер, да заспиваш с чиста съвест. Да знаеш, че не си наранил никого и никой няма да стои буден със сълзи на очи, защото го боли заради те. Най-хубавото нещо е, когато си чист, както пред останалите, така и пред себе си. Уважаеми дами и господа, това са думи на една неповторима мечтателка, оптимистка, едно момиче изпълнено с доброта, което иска да направи света около себе си по-добър. Хората стават все по-бездушни и безразлични. В съвременния суров свят човечността е почти забравено понятие. И когато срещнеш малко хуманност, призиви за човечност и любов, започваш да вярваш, че не всичко е толкова пошло, че наистина светът може да стане по-различно място. Уважаеми дами и господа, поводът за днешно да среща е издаването на втората стихосбирка на една млада местна поетеса, която мисля, че всички вие познавате. Авушка Тачева. Поканата уважиха интелигенцията на Белица. Учители, общественици, хора от гражданското общество, читалищни деятели, ученици. Хора, за които духовността не е просто абстрактно понятие, а пътеводна светлина. Днешното събитие се организира от Народно читалище Георги Тодоров 1885 с Литературно-творчески клуб Вдъхновение, една новосъздадена структура към нашето читалище, чието членове са сред нас. Авушка Тачева е от град Белица. Основното и средното си образование завършва в средно училище Свети Свети Кирил Методий, град Белица. Понастоящем е студентка в Пловдивския университет, Паиси Хилендарски, специалност българска филология, степен бакалавър. Работи в Англия, за да продължи образованието си. Авушка е млад човек с жив, борбен дух. Проницателен поглед се крие зад ослепителната усмивка и нежната й душа. Творчеството й е изпълнено с енергия, неподправен чар, нежност, изразена емоция в думи, които минават през читателя и го покоряват. Първата й книга е «Приюти ме в сърцето си», издадена през 2022 година. Книга, която представя света от гледна точка на една мечтателка, все още вярваща в силата на доброто, представена в предаването «Линия култура» на БНТ-2 на 27 януари 2023 година. Големи изгледа и зарези, които допълнят усетния си дър. Подели ми щастие, усмивки, безкрайни разговори и спомени. Подели ми цвет на пролет, палещо слънце и люта зима. Бъде моя златна есен, мълнуваща в октомврийския ден. Върни се в моята вечна песен, за да покажем, че точно ти си за мен. Подели ми пламък, топлещ любовта, в който да бъдат изплетени нашите две сърца.
Днес вече има втора стихосбирка, втора сбъдната мечта, премислена, почувствана и събрана между листове партия. Давам думата на поета от село Орцево, община Белица, председател на литературно-творчески клуб Вдъхновение, господин Исмаил Али, да прочете рецензията на стихосбирката, за да добиете най-обща представа за съдържанието ѝ. Скъпи читатели, намираш се пред портата на вълшебна къщичка, съградена с тухлите на поетичното слово от една млада поетеса, родена и израснала в китното градче Белица. Там, където се докосват необятната Родопа, величествена Перила и гордият Пирин. Закърмена и израснала с човещината и обещана своите родители, с любовта към знанието и стремежа за себеосъвършенстване от учители си, с красотата и младостта на планините, по нея се формират чувства, напиращи отвътре, които окрутява за сега с две поетични книги. Ако нещо мъчи душата ти, изкрещи го. Като всеки млад човек, тя е подвластна на най-великото човешко чувство, любовта във всичките й измерения. Тази стихосбирка е синтез на дълбоки чувства и философска мъдрост. Любов и липсата на любов, красивите преживявания и разочарованието, щастието и болката съжителстват в един невероятен синхрон, прекрасно съчетани с таинствени магически и графични рисунки, които отключват въображението. Авушка Тачева е един млад човек, който има цел и посока в живота си и твърдо, неотклонно ги следва. Смело обича, мечтае, сбъдва мечтите си, както сама заявява в стихотворението «Свободна». Смело разперва криле и дързае. Болка и любов и мъдрост лъха от уникални стихове, поднасящи житейски обобщения. Това е една поезия, изпълнена с човечност и теплота, с любов и радост. Една поезия философия на живота, съдържаща ценни съвети за всеки, който иска да ги чуе. В никакъв случай не звучат назидателно и поучително. Просто предлагат една формула за щастието. Това е един реалистичен поглед върху любовта във всичките й нюанси. Изненадващо е как една млада поетеса има такива зрели дълбоки прозрения. Миналата, настоящата и мечтаната любов разтърсват из основи крехката и все още детска душа. Искам да летя високо, да мечтая смело, но собиния съм. След всичко добива смисъл, когато усещам присъствието ти, макар и отбърнати с гръб един към друг. Лирическата героиня се припокрива до известна степен с поетесата, която живее в недобър и нехармоничен свят. Основното послание в книгата е свят с намръщени лица, тъби усмивка. Когато светът показва нелицеприятната си страна, за нея по-добре е да се скриеш в собствения мрак и да откриеш нова светлина. Тази книга е изпълнена с емоционален заряд, задъхани стиховете сякаш бързат да надникнат в най-съкровените кътчета на човешката душа, да разкрият тайните на сърцето. Книгата съдържа нежни, красиви стихове в рими, свободен и бял стих, есеистични размисли на слава за светлината. Със своето позитивно мислене и призив за доброта, те не могат да оставят читателя безучастен. Той се преживява, черпи енергия и вяра от всеки ред. Книгата сякаш очертава една вселена на споделена човечност, на смисъл на дребните жестове след цялата суета на света. След лъжите, болката и маргиналния свят на пари и скъп автомобил изгрява надеждата, че светлината в живота
надмогнала на собствения си мрак. В този шантъв свят любовта е единственото нещо, което все още има смисъл. Да, понякога стиховете може би звучат сантиментално, мелодраматично, но това е истинският живот, а не съвършенната любов от розовите романи. Лирическата героиня често показва своята смиреност, но в никакъв случай примиреност. Тя е едновременно ранима, но силна, която е стремена към висшите ценности в живота и върви с високо дигната глава. Грешките и провалите са повод на вселената ни да даде урок и възможност да открием себе си, да изпитаме силата и волята си в измамния свят. Човек винаги оцелява, но как? Намерила своя любим, тя възкликва: "Увековечихте, бродирахте на сърцето си." Скъпи читатели, оставяме ви да разгледате къщичката, без да се опасяваме, че ще се объркате, защото ще се водите по заложната нишка на човечност и доброта и желанието на Вушка да бъдем по-добри от вчера и тогава ще намери щастието. Защото не е необходимо да обикаляш светове, да сваляш звезди и да преобръщаш галактики, щастието е в теб. Преоткрива истинските ценности в живота, любов, мечти и свобода на духа, поетеса твърдо заявява, че щастието е в простичките неща. Две верни очи са достатъчен повод за щастие, достатъчни да запалят искрата на надеждата от човека. Прочетете новата книга на Вушка Тачева, за да вдъхнете малко любов, доброта и надежда в днешния труден, отчужден свят. Това е истинска литература, която провокира, просветлява, облагородява читателя. От името на литературно-творчески клуб Екновение, град Белица, пожелавам на добър час на книгата. Авушка, ти си нашата гордост. Благодаря. По-силни сме, когато сме заедно или за едно. Една заигравка с думите, която показва, че всичко е по-лесно, когато имаме едни мечти, едни стремежи, общ път в живота. Човек е по-силен, когато има вяра, когато има и човек до себе си. Любовта е най-святото, най-красивото чувство на света. Може да звучи и като клише, но то е станало такова, защото е истина. Сега давам думата на поетесата да сподели какво я провокира да пише, как се раждат думите, какво я вдъхновява и най-вече откъде извира този изчерпаем оптимизъм. Скъпи гости, благодаря на всеки един от вас, че отделил времето си, за да стане част от този наистина специален момент за мен. Благодаря специално на всички прекрасни хора от Литературно-творческия клуб Вдъхновение и Народно читалище Георги Тодоров 1855, за това, че поеха всичко в свои ръце и успяха да създадат нещо уникално. Ние сме като едно семейство, което винаги си помага и се отзовава. Ние поетите сме хора на слово. То е нашето оръжие, което винаги е заредено и е готово да гърми на белия лист. От една болка можем да създадем нещо, в което човек да се разпознае, да усети, че не е единственият на света. Някой преживява същото като него и се чувства разбран. Четящият може да се чувства горд българин, може понякога да се поплаче или да се смее с пълен глас. А нека ви разкажа за моята приказка. В училище всичките ми класни ръководители бяха учители по български език и литература. До един бяха хора за подражание. И няма нищо случайно в живота. Те ми показаха един пъстър свят на литературата и на думите, който всяка година се обогатяваше все повече и повече. Един ден си стоях вкъщи, четях едно стихотворение, което много ми хареса, и си казах:
Защо аз да не мога? Седна, написах няколко реда и сътворих първото си стихотворение, посветено на майка. След това, когато нещо изпълваше гърдите ми, просто сядах и пишех. Чувствах се лека, като пяната в морето. И така събирах всичко до 2022 година, когато реших, че не е достатъчно просто да казвам, че мечтая, а да започвам да действам. Така се роди приютиме в сърцето си. Най-прекрасният момент в живота на един писател е онзи, в който чете отзивите за книгата си. Това усещане е просто неописуемо. Всички ние минаваме през различни неща. Нямаме търпение да станем пълнолетни, но по-късно осъзнаваме, че вече животът е в наши ръце и всичко зависи от нас. Болим, страдаме, падаме, плачем, страхуваме се. Нормално е, всички сме хора. Но след това се поступваме и продължаваме. В това се крие тайната на успеха. Да продължиш, когато най-много те боли и най-много се страхуваш. С книгата си аз не получавам никого. Всеки има своята история. Моята цел е да докосна сърцата на всеки един. И да си, за да си припомни истинските неща в живота, които са по-ценни от всяко нещо. Живеем в завързаното ежедневие и понякога забравяме за семейството си, за любимите си и най-вече за себе си. Защото на първо място трябва да уважаваме и да обичаме себе си. И не, това не е егоистично. Защото на първо място няма значение къде сме и с кого сме и къде бягаме. Докато носим болката в гърдите си и хилядите въпроси в главата си, нищо няма да се промени. Мечтайте, вярвайте, успявайте. Бъдете най-добрата версия на себе си всеки ден, без значение на колко години сте, защото това е смисълът на всяко нещо. Смейте се с глас, обичайте, слушайте сърцата си и знайте, че щастието е в вас. Благодаря ви много. Качева е младо, красиво, талантливо момиче, което предизвиква възхищение от другите, предимно с доброта, с позитивизма, който я присъщ. Имам честа и удоволствието да познавам това слънчево дете, да съм свидетел на израстването на нейния поетически талант от първите ученически стихове до вече зрелите творби, въпреки крехката и възраст. Винаги ме изумявала лекотата, с която пише. Как се лее стихът и колко истински звучат думите. Като класен ръководител на Алушка и нейн преподавател по български език и литература, съм била свидетел как за няколко минути се ражда красиво стихотворение. Помня и едни от първите стихотворения, които ми предостави да прочета. Една обикновена ученическа тетрадка, изписана с необикновени творби на различни теми. Чудесни рими, които разкриваха любов и признателност към семейството, благодарност и възхищение пред силата на майката, стихове за родината и гордостта да се наричаш българин. Стихове за Белица като красиво място с родолюбиви хора. Първоначално някои стихотворения бяха без ритъм, без определена стихотворна стъпка, но винаги извиращи от душата и винаги достигащи до най-съкровените ни гътчета. Това е безспорен талант, една дарба, която поетесата вече усъвършенства. Малко думи, умело подбрани и подходящо съчетани, казват толкова много неща. Изящен стих, като нежна мелодия, предлага на читателя романтика, съчетана с реалистичен поглед върху едно от най-красивите чувства – любовта. Предлагам да чуете някои стихове, за да се убедите сами колко любов, позитивизъм и мъдрост строи от тях. Свободна. Цял живот не мога да се науча да вляза в рамките на живота. Някак не ми пасват. На характера, на лудостта ми. Искам да летя високо, да мечтая смело и да вземам с пълни шепи. Ако някой ми каже да направя нещо, ще го направя. Ако не трябва да ходя някъде, точно там ще отида. Защото инатът ми е в повече. И йогам го и в душата ми.
Не мога да свикна с рамките на света и на етикетите, които хората поставят. Обичам, мечтая, действам, сбъдвам. Още по-добри. Има такива хора, които са лоши и познават само злото. За тях светът е само в черно и не знаят, че съществуват други нюанси. Те са нещастни, защото не вярват, че могат да бъдат щастливи. За тях всеки слънчев ден е тъмен и мрачен, защото самите те са се превърнали в тъмнина. Но има и хора, добри, носещи светлина в себе си. Те я разпръскват навсякъде и всеки път, когато се сблъскват с злото, стават още по-добри. Познах сълзите по гузите ти, които са се стичали миналата нощ. До болка познавам мъката в очите ти и в душата всеки дълбоко забит нож. Аз зная, всеки човек има своята тъжна история и плаче тихо вечер, смята, че няма лек. Стоящ в мрака, сгушен като сираче, на твоето горящо сърце, може би знам кой е паляче. На това засъхнало, говорещо лице, може да разчете само на болката познавача. Човекът сам избира как да се бори. Майка ми винаги се грижеше за мен нежно. Бдеше всяка нощ до мен, когато бях болна. И ме учеше, че трябва да бъдем добри, да не мамим и да не лъжем. В един момент в живота обаче се уверяваш, че хората всъщност не са добри. И си измамен, и си излъган. Останал с празни мечти и хиляди разказани приказки, в които някога си вярвал. Някак намираш сили, за да продължиш и да оцелееш в измамния свят. Човекът сам избира как да се бори с тази несправедливост, но и да не забравя да носи приказките в себе си. Уважаеми дами и господа, сега имате думата да изразите мнение или да зададете въпроси към поетесата, на които вярвам тя ще отговори с удоволствие. Ако имате нещо да попитате. Да, заповядайте, госпожо. Ние сме съседи с нея, много често се срещаме и аз винаги я приемам с много любов, както и много други млади, защото ви обичам и вярвам в техните възможности. Не съм прочела още втората книга на Душка, но с удоволствие ще я прочета, защото си прочето първата и сега ще ме извините, че ще кажа няколко думи за нея. Нали може? За втората не знам, още не съм начела. Започвам с това, че се възхищавам на уменията да възприема и оценява света. Стиховете й носят тъгата и увереността на младите. Човек се осъзнава колко е на млади години. Човек не осъзнава колко е уязвим на загубите и колко все пак се преодоляват те. Защото и стиховете и в първата книга наистина говорят за много загуби, но лъха и увереност, че тя всичко ще преодолее. Младежко откровение е, стиховете ме грабнаха със своята чистота и невинност, строфи, които присъстват само той и тя, отдалечени от света и живеещи в своята вселена. И то каква? Вселена приказна, вселена хубава, но и вселена, в която има много разочарование. А Лушке, не само разочарование, и успехи имаш много, така че бъди здрава и продължавай
със своя устрем да твориш. Цялостната идея на стихосбирката е, че всичко в този свят минава през любовта между хората. За мен беше пътешествие, преразказано стихове от непреодолимата любовна история към преодолимостта. Когато има несполуки в първата любов, се пада от високо, но болката калява духа. Така е, нали? Аз много пъти съм разговаряла с нея, затова така интимно си разговарям и сега. А Лушка преодолява дълбоката пропаст и отново се е издигнала към безкрайната вселена. А до нея са мама и татко. Има много хубави стихове. Не знам дали да ги чета сега за мама и татко. Те са от първата книга. И ето силата на момичето, на жената, на характера на авторката. Тук вече ще прочета. Ще си кажем обичам те, а на всички други дати ще си показваме колко любов се крие в тези наши думи. Толкова млада, а толкова мъдра, желая ти щастието, за което попнееш успехи в творческия ти път, бъди здрава и щастлива, на добър час и бъди още по-мъдра, отколкото до сега. Ако мога аз да кажа нещо, докато някой от вас така имат смелостта да станете да говорят. Всъщност госпожа Дунева ме насочи в тази мисъл. Познавам Лушка в рамките на една година. Тогава, когато основахме клуба, отблизо, разбира се, тогава познавам, но винаги съм я виждала в библиотеката или по стълбите към библиотеката или пред входа на читалището. Всъщност тя е много умно момиче, много чете, това не е много важно. И сега ще направя едно отвърление при всички вас. Вчера ми в петък говорих с Българска национална телевизия, БНТ 2, и Лушка вече е поканена през месец март в другото предаване на Линия култура. Знаете ли какво ме впечатлява в нея? Това крехко създание с широк мироглед, с борчески дух. Защо борчески? Тя е студентка. Много малко от вас знаят, че тя работи в Англия, за да се издържа. Много малко хора могат да направят млади хора това. Затова силно я подкрепям и пожелавам много здраве, много щастие, много творчески успехи. За да можем отново да съберем тук и да обсъдим третата книга. Нали в Линия култура обещах за втората? Сега обещавам и за третата. Ами аз избързвам да им кажа, че вече е така. Предстои това събитие. Много действите даже още за въщо седмица, но така. Разбрахме се след в март месец, въобще хим. Някой друг желай ли да стане думата? Няма. Уважаеми дами и господа, нека повярваме, че щастието е в нас самите, че всеки може да бъде добър, свободен и щастлив, стига да го пожелая. И тъй като Лушка е най-младата ни поетеса, екипът на читалището и литературния клуб решихме да я наградим с грамота и малък подарък. Thank you.
една Белица. И понеже много обичаш да четеш такава психологическа литература, сме ти избрали най-хубавата книга на Зигмунд Фройд. Благодаря много. Много обичаш тези цветя. Да бъдеш толкова свежа като тях, дори и още повече. Успех във всичките ти начинания. Един малък подарък от литературно-творческия кръжок. Се казвам кръжок. Клуб Вдъхновение. Заповядай. Благодаря ви много. Най-голямата награда за един учител е да види своите възпитаници като добри, успешни хора, като хора с формирана ценностна система, с развит талант и сбъднати мечти. Всичко това си ти. Ти си нашето вдъхновение, ти си нашата гордост. Ти израсна като едно скромно, кадрокосо момиче, отличничка не само по български език и литература, да ми извинява госпожа Чурбачиева, но по всички предмети. Ти беше активна във всяка една извънкласна и извънучилищна проява. Ти беше и председател на ученическият съвет. Затова искам да ти подаря един букет, знак от името на всички колеги и ученици, в знак на уважение към теб и твоя талант. Да ти пожелая много здрави късмет, много творчески и лични успехи, да имаш много стихосбирки и да прославяш нашето китно градче и община Белица. Благодаря на всички, че се отзовахте на поканата. Сега може да се почерпите с кафе, чай, дребни сладки, осигурени от читалището и от Авушка Тачева. И разбира се, да си закупите книгата, ако желаете, с автограф от авторката. Пожелавам на всички приятна вечер и до нови срещи с следващия местен автор.
сложим корона на главата. Но ние не успяхме и ще ти я сложим на ръката. Надо да ти сложим. Случайно. Това е благодаря. Това е целия област. Благодаря много. Да. Добре, нали? Заболела ли на ръката? Да, искахме да е на главата. Там заслужаваш, но понеже не успяхме, нека да е на ръката. Символиката е добра.